това е човека, който ме спаси на борове. Той е крадец, дилър и убиец. Какъв е вредителят? Ще научиш кой, като получиш аванс. Иван Донов се включва в схеми за източване на ДДС. Един от семинара на Боровец е ходил на гости от Чаров. Говори ли с шефа си дали иска да участва? Нямам шеф, имам партньор. Иво, знам, ще оправя неща. Кога ще ги оправиш, бе? Ти, Иво, имате ли нещо общо с убитите момичета? Бил съм в ареста, когато съм омазал всичко. Стигнали до него, ще стигнем и до Иван Донов. Искам да работим заедно. Един от близнаците ще свидетелства срещу нас на втора инстанция. За Джаро. И за нас. Занеси това на двама сътрудници. Сутринта се събудих и имах брат. Сега пак се събудих и брат ми умря. Ако сега си тръгнеш, по-добре не се връщи. Адвокат Василева. Не се ли предполага, че когато се появи нов свидетел по делото Доджаров, трябва да бъда уведомена? Или съм пропуснала някаква поправка в кодекса? Имате всички сведения, с които разполагам и аз? Имам, но не съм ги получила от вас. Тихомир Бориславов Гърдев. Не е свидетелство. Не сме издавали такъв документ, а този печат не се употребява от 2 години. Но ако искате, бихме могли да призовем този Тихомир като свидетел. Както кажете. Години, пич. Знаеш колко време е това? Ей, тук преди 20 години ме беше сгащи от тостер от мусагеница. И ако не беше Ники, щеше да ми препече филийките. Вземи. Е така някоя вечер като се нацепиме с Бело и Ники ми вика, ако умра някой ден, искам да ми шмъркаш. Ти не си Фред. Черна магистрала, Марти. Кой си е мислил, че се стигне до тук? Стига глупости. Какво правиш? Моля ти се. За Ники.
Кука, ако не беше ти, сега и аз и ти щяхме сме при Ники. Благодаря ти. Не на мене благодари, на Господ. На твоя Господ, Кука. На нашия май нещо не сме му важни. Господ близнак. Има график за всеки един от нас. Но това, където Джаро го направи, и Джаро не го е правил. Чудя се защо ни поръча. Ние дето сме му най-верните кучета. Изперка от параноя. Всеки мисли за предател за това. Той е бизнес, братле. Не прощава на никой. И на нас няма да прости. Его Иво, последния пример. Превърна се в чудовище. Прав си, Кука. Мина доста време. Предложих ви честен бизнес. Аз съм с теб. Мартине. Трябва ми човек като теб. Сори, Кука. Аз за сега съм аут. Имаш друго предложение ли? Офертата ти още ли важи? Да си я имаш за спомен. Джаро има същата. И с близнаците ли се снива за спомен? Стреляли сте с Калашников, 7,62 мм. Извадал си късмет. Иво ни направи постановка. Джаро му се върза и ни поръча с близнаците. И затова платихте на Кивара. Той път го направи много тънко. И поръчахте собствените си убийства. Е, сега вече трябва да си много внимателен. За мен историята с Джаро приключи. Търси си друг човек. Как така друг човек, бе? Толкова съм близо до Джаро, е... Ти ме съветваш да намеря друг човек и да почне от начало? Имате доказателства, свидетелствах против него. Какво още? В момента Джаро е изцяло в ръцете на съдебната система. Тя не е от най-бързите. Това мен не ме интересува. Захващам се сил. Елица Влада? Какво тя? Кога най-после ще убедиш да ни сътрудничи? Как? Като не гласува за него? Искам някой отвътре да сложи прът в машината на Джаро. Да му се размине имунитета. Джаро я следи по дупа. Няма как да я пипна. Трябва да я убедиш. Трябва да ни сътрудничи. Здрасти. Здрасти. Тая дума не съм чувал от 83-та. Обикновено почваш без увод. Тихомир не е свидетелство срещу теб. Документа, който те дадох, е фалшив. Срещнах се с Гитев. Не мога да повярвам как се хванах на това, като някаква пълна глупачка. Добре го формулира. Съжалявам. Съжалявам? Иво ме е добил. Колко пъти трябва да ти го обяснявам? Трима души поръжих заради тебе. Трима души. Кво имам с тази глава? Кажи, какво е? Какво има? Едно дълбоко гърло, това има! Съжалявам.
Измитай се от тук. С малко и до телевизията за интервю. Историята с молдовските момичета. Вестниците в Европа гръмнаха. България, входна врата на Европейския съюз за трафик на жени. Не сме спирали да работим по случая. Не искам да работите, искам надпис Case Closed. Искам да разрешите случая. От Брюксел ни натискат за конкретни резултати и то веднага. Правим всичко възможно. Явно не са ви ефективни методите, Попов. Очаквам от вас да сте малко по-флексибъл. 3 дни. До 3 дни да няма неизвестни по случая. Зарев, елате с Киров при мен. Веднага. На Ива нещо му става. Добре те беше наредил. Кът гледам, поне бързо минава. Минава. Сем из бруталято. И що ми с куката се скара? Смяте. Идва, пази се. Гледа Боб издира от прендето. Стигна до него, стига до мене. Спокойно знам къде живее. И аз знам къде живее, Здравко. Дай да го намериш преди тях. Що иначе? Си довиждаме. Имаме новини от Интерпол. Евгений Петков, Цири, открит, застрелен в Антверпен. Още един на поточната линия. Проверихме и апартамента на Симо Штери в Рендето. Не открихме нищо. Изглежда не се е прибирал от доста време. Да помислим върху мотивите за тези убийства. Момичетата отиват на работа в Антверпен. Някой ги убива преди да стигна до там. Цири стига до там и го убиват. Защо? Защото нещо се объркал в цялата тази схема. Но за да я навържем, ни трябва Рендето. Ме, намерете го това Рендете! Извинявайте. Нервен съм вечно. Главният секретар не иска да споменава името му в докладите в Брюксел. Трябва да му осигурим комфорта на егото. До 3 дни трябва да сме решили случая. Побързите. Както е тръгнало, Рендето е следващия. Сигурен ли си, че тези работят? Ако не беше ги спрял, щеше да си ги отказал. Значи, вие сте Ренета Димова. И сте приятелка на Рендето. Това не мога да твърдя със сигурност. В смисъл? Той изчезна рязко, изключи си телефона. Сигурно е скъсал с мен, без да ми го обяви официално. Кога се видяхте за последно? 2 седмици не се е появявал. Вие с каква цел го търсите? С различни мотиви от вашите. Ако се появи и нещо ви е крив, обадете се. Разбира се. Никога ли не чукаш? Помислили за предложението ми? Я да видим. Помислих. Ай сега ти си помисли. Да знаеш, че и срещу теб има какво да се извади. Какво общо има това с мене? Миличък, не си безсмъртен. Знам за кого играеш.
Явно нещо не се разбираме. За какво говориш? Само за едно. Повече не ме търси. Аз работя за Джаро. И ако си решил да му отмъщаваш, просто... Не съм твой човек. Какво, Близнак? Кредитните карти не служат само да си правиме с тях разни линии. Имат и друго предназначение. Могат да се хакват. Правиме го. После почваме да точим пари. Само от богатите. Честен бизнес. Добре, Кук. Международен проект, братле. Влизаме в Европа. С двата крака. Както кажеш, Кука. Мъчно ми е за Ники. Не дай така, братле. Ники е там горе и ни гледа. Ако изпипаме работата както трябва, ще пада пара, братле. Много пара. Ти караш влака. Само не ме карай да мисля. Аз изпълнявам поръчки. Проекти, Близнак. Проекти. Свиквай с новата терминология. Вече сме честни бизнесмени. Момчета, какво правим? Ще работим или да си ходим? И... Късъмче. Как си, брат? Добре съм, кажи, какво става? Ставаха едни война. Страшни война. Нямам нищо общо с това, обаче аз ще ги изям. Разправи. Чувал ли си за еротична асфикция? Това е най-извратена игричка, дето... Абе, не знаеш обесените как го дърват. Това е от задушаването, същата работа. Докато съм бил на топо, се оставили моят ресор да го движи ония кратен рендето. И тъкмо всичко е било подготвено, уредено, извадили се паспорти, купили се билети. Трябва да летат на следващия ден за Антверпен, оттам да прекочат. Всичко е било уредено, разбираш ли, всичко. Тук вестника за молдовките. Какво стана с другите две момичета? Какво мога да стане? Свидетелки, нали се сещаш? Да. Шефе. Стана беля. Едната даде фира. Та пак. Стана грешка, не съм искал. Другите две? Чести. И Иво ме вади мене от панделата, защото всичко е било излезнало извън контрол. И сега аз съм насъден да оправям цялата каша.
Ако не намеря рендето преди ченгетата, следващия поръчен съм аз. Иво е абсолютно изперкал, така че помагай. Иво ни насъди с близнаците пред Джаро. Няма как да се върна. Какво се обърка, бе, брат? Че тебе те стреля Джаро, Иво ми е дигнал мерник. Какво става, бе? Имам идея как да ти спаси кожата. Ама ще трябва и ти да се включиш. Ясно, казвай. Трябва ми информация за Иво. Всяка негова стъпка. Окей, става. Съжалявам за сутрешния блок. Наистина, това е... От тук нататък няма да се съгласяваме на запис. Само на живо. Не, не, това, което направи последните месеци, признавам на моменти, брилянт. Сега е едно голямо нищо. Едно голямо кръгло, е такова нищо. Не, не, не кръгло, е такова квадратно нищо. Да се гли. Да ме шибат вътре. Журналистите. Нямам представа как е станало. Монтажът... Монтажа! Трябваше да присъстваш на монтажа! Господин Тучаров, не се ли опитвате да изперете мръсните си ризи преди да лъснат пред обществото? Това каза ли го на ден тази журналистка тук? Каза ли го, че не чух? 4 минути 36 секунди лайна. Манипулирани, гнусни лайна. Не е честно да му обвиняваш за това. Аз ти кажа какво не е честно. Това, че всички жени сте курви! Това не е честно! Отиваш и мислиш как да ми изпереш имиджа. И с омекотител. Ай, Елица, още нещо. Дължиш ми 7 бона за плазбата. Къде стигнахме с машините? Почти сме готови. Тунинговат ги. Чакаме утре да се монтира компютърната конфигурация и сме на пазар. Не, за колко точно ги взех? 15 000 трите. След реставрацията ще придобия такъв вид, че само ДРС-то ще е 2 милиона и половина. Евро. Почти са като нови. Японците все едно ЕСА са ги направили. И на земетресение ще издържи. Само външния вид обаче няма ги направи стока за 12 милиона. Ще трябва да покачим цените с фирми по вдигачи. Уредил съм всичко. Изнасяме парите и освояваме ДДС-то. 2.4 милиона евро. Документите? Всичко е готово. Сега трябва да тръгвам. Имам важна среща. Служи му някой за гръб на тоя калкулатора, защото и по стълбите няма да оцелее. Шефе, нали знаеш, че без очиларката не можеш да има залък? Пак ли ще работите с циганите от квартал Исток? А, бате, не така. Нема викаш цигани. Ще спокойно. Не. Този път съм уредил западняци. Уникални магасари от Украина. На мен, моята майка е българка. Абе, майка ти е българка. Колко аз съм китаец. Ти можеш да бъдеш най-добрият танцор. Коя си? Да, ти. Може да станеш суперзвезда. Модна икона. Признавам да е някои движения, ама чак пък суперзвезда.
Извинявай, братле. Малко съм негличен. А, няма нещо. Значи, трябват ми номера на карти, пинове и имена. Мога го бе. Само, че нали знаеш. Та услуга не е много ефтина. Колко? Еми, 10 килки. А ти се осра, бе. Ай, що бе, човек? Ти ще изкараш минимум 100. Искаш ми 10 за нещо, където струва 8. Давам ти 5. Гледах сутрешния блок. И аз. И нещата никак не ми харесват. Беше като урок от черен пиар. Избрали си вече партия носител? Не, сега е по-важно как върви делото съда. И с какво може вие да помогнете? Днес Бояна Василева се оттегли от делото. Моля? Чакай, това е абсурдно. Тя не може да... Това осложнява победата на втора инстанция. Изобщо към този момент нещата изглеждат доста облачни. Имаш нужда от нов, силен адвокат. Имам точния човек за теб. Какво правиш тук? Въобще как ме намери? Не сме в Нью-Йорк все пак. Исках да те види. И защо ми помогна? Беше в опасност. Нещо не е съвсем наред. Да, ти не трябва да си тук. Не, бе. Не ми се връзваш с профила на престъпник. Много си благороден. Външността лъже. С това трябва да седиш на страна. Иначе ще пострадаш. Пак ще ме спасиш. Онзи ден на бензиностанцията ме предупреди да не казвам на баща си за Боровец, за да си нямам проблеми. Трябва да си ходиш. Защо го каза? Откъде познаваш баща ми? Всички бащи са еднакви. Създават проблеми. И не ме търси повече. За твое добро е. Его е там. Къде е рендето? Кой? Къде е рендето, Рожко? Не знам. Я пак. Не съм го виждал от 2 седмици. А, виждаш ли го? Това са ти топките. И ако ме лъжеш, ще има... Разбрали? Нещо за пиене?
Чичаро не трябва да разбира, че съм тук. Не работя за него. Забрави ли? Ако разбереш, ни печатат на некролози и двамата. Нямам полза да те топя пред него. Да речем, ти повярвах, че имаме обща цел. Какво искаш от мен? Ти водиш предизборната кампания на Джаро. От теб ще стане страхотен саботьор. Не е малко. Не. Направо си е всичко. Да се довърша партия, като шах и тръгва. Рокада. А, не, не, тая рокада не те оправя. Оправи си пешечната структура, имаше там изолирана пешка. Айде, бе, закъли, всички я знаете тая игра. Епа, то се вижда какво. Айде, тръгваме. Айде, като много знаеш, повядай. Вземи ми един сладолет. Сметанов. Аз съм в колата. Иди с удовлет. Веднага. Е, 50 лева за един сладолет. Едно левче нямате ли? Нямам. Това ми е оборота за целия ден. Ох, стой тук, отивам да ги разваля. Двайсет, тридесет, четиридесет, две, четири, шест, осем, девет. Иха! Айде, запоя. Слушай ми се, утре искам да отидеш с мангалите в цеха и да ги видиш тия машини. Шефе! Стана гаф. Калкулаторът ми избега. Как така избега, бе? Еми, избега. Изчезна. Калкулаторът си знал. Къде си, бе, Владе? Ей, мена. Номерата и картодържателите. Пиналете? Я ме погледни в очите, братле. Тук началото ми с Киор ли пише? Аре, само мене не пускай по парзалката. За 5 бона толкова. За толкова 2500. Никой не е една вид на половина бане. Ма някой от вас само толкова можете. Какво правиш, бе, пич? Да не би да точиш пак кредитната карта на Джаро, защото си го спомням последния път. Е, аз от тогава не съм в този бизнес. Виждам, виждам. Ама ще ти се наложи да се върнеш пак. Иначе... Ай! Къде са ми парите, бе? До кога ще ви чакам? Без документите сделката гори.
и нашите хора в НАП са свързани ръце. Как гори бе? Как гори бе? Губим 2 милиона, ако не намерите счетоводителя. Цялата документация изчезва. Ето. Ти, момче, си един от малкото успели да прецакат Джаро, нали знаеш? Не знам как го направи, но му източи картата като пич. Не, не съм пипал картата. И затова сега ще си получи заслуженото. Аванс. И задача. Я се изправи малко, бе. Голям хакер си, а си се оганал като некой крив хуй. Сай. От теб си иска да пробиеш защитата на Елика. Имаме имена на титуляри. Номера на карти. Търсим пинове. Окей. Ще пробвам. Намери ли рендето? Да. Какво става, бе, шефе? Камионите не могат да минат митцата. Не си платил. Нали всичко ще же бъде наредено? Ба ти тъпия мангал! Да ми говори така директно по телефона. Почти. Какво почти, бе? За рендето. Крум, намери ли го ни? Кой? Калкулатора. Косъм, айде ако обичаш. Коя е фирма Area Invisible? Тази сутрин се прехвърлил към нея цялото съдържание на оборотната си сметка. Виж тук. Актуален баланс и платежно за превод. Какво е това, бе? Какво е това, бе? Дай ми телефон там. Какво става с калкулатора? Още нищо. Invisible. Браво. И бито поле. Сега като добър човек, след два хода ти правя мат. След това за награда ти давам всичките пари от оборотната сметка на Иво. С тях можеш да заминеш в някои от топлите страни. Да остане жив. Айде. А на твое място щях съм доволен, все пак за добра цена за схемите на Иво. Шах и мат. С един ход. Имаш ли достатъчно ресурс да завършиш войната, която започна? Това съчетоводителя беше хитър ход, обаче не мога да ме спреш. Винаги си ме подценявал, това ти е проблема. Подценявал съм вкуса ти. Но май съм култивирал стила. Освен ако тази риза не е инцидент. Инцидент ли е, че остана без доверени хора? Взехте всичко. Отдавна трябваше да направя оборка. Готвиш ли се за втора инстанция? Що ти готвиш ли се? Още ли искаш да пееш срещу мен съда? Мислихте за по-уме. От самото начало те предупреждавах за Мартин. Чух за майка ти. Ще те смажа.
направо? Рендето е в фламингото. Оле, чукундур, къде ми я ритниците в Кенеф? Е? Каза, че рендето е в фламингото. Всичко, което знаеш за Симо, ще е референдето. Чух, че се готвяха една топ, ама не в затвор. След два дни му е полета за Доминика. Иначе редовно виси в фламингото. Беге. Вързали ти, бе! Харесва, погледни ме. Сега ще те попитам пак. И ако ми пробуташ още един такъв, ще се наложи да използваме това. Къде е рендето? Не прави глупости. На куките няма да им е трудно да се светнат кой го е убил. Не си заслужава косъм. Намерят ли тялото? Веднага се приво. Стигнат ли до него косъм? Следващия си ти. Някакви предложения ли имаш, Порто? Пускаме го да си бяга в чужбина. Така, нито ченгетата, нито Иво ще го намерят. Ако разбера, че си останал в държавата, ще те очиста, ясно ли ти? Няма да ме видиш повече. Махам се. След като ние разбрахме, че си напуска страната, мисля, че бомба няма да разберат! И знаеш какво ще стане тогава? Щяха да го хванат, да изпее всичко и тогава наши какво? Бум! За мен е чест да защитавам именно Петър Тоджаров. Може да звучи нескромно, но нямам изгубено дело. Ще направя всичко възможно, за да запазя тази традиция. И предишната ми адвокатка твърдеше същото, господин Жигулев? Жуглев. Следих делото й. Смея да твърдя, че го познавам в детайли. Лови грешките на обвинението и съм изградил съвсем нова стратегия. Добрият любовник никога не разказва за стратегията си, господин адвокат. Той мълчи и действа. Лошият любовник не спира да плямпа. Чудесе. Защо плащам на цял екип адвокати, вместо да се абонирам за приказки по телефона? Уверявам ви, че този път ще е различно. С екипът ми ще работим денонощно за вас. Окей. Колегите са видели преследвачите на рендето само в гръб или са двама? Не се вижда много. Този тук е с кожа на яки. Фотографа ви не е добър. Не си личи, че е моето.
хванахме рендето. И после коса му го бутна в шахтата. Как така, бе, Швекер? Пред очите ти. Опитах се да го спра. Не можеш един келеш да опазиш от друг келеш. Ще арестуваме коса. Предлагам ти да изчакаш. То бил човек, бе, Швекер. Косма ни е важен. Може после да се окажа ключов свидетел и срещу Джаро, и срещу Иво. Аз ще играя с куката. Как така за куката? Нямам място при Иво, но за да го следя трябва съм на улицата. И за косма се разбрахме. Нали? Не става. Изгубих 8 часа. Как не става, бе? Българска система. Добра защита имат, нова е. Само бях чел за нея, а сега е факт. Не пробиваем сървър. А нали си хакер, бе, момче? Влез в системата. Проникни. Кво, бе? Ползвам новата терминология. Не е толкова лесно. Нито с килогър става, нито с фишинг, нито нищо. Даже с кражба на куки спробаха, ама... Що не пробваш с кирилица? Значи, близнак, следващия път ще зашия устата. Пак нека он нагоре да ме съди. Сега какво правим? План Б? Момчета, има ли място за още един? Добре дошъл. Списък на партиите заявили участие в изборите. Партийните листи са неофициални, но подредбата е сигурна. Един приятел ми ги даде. Има ли нещо? Мисля, че не мога да имам доверие на никого. Усещането никак не е приятно. В момента говори параноята ти. Ако само намериш кой те е предал в съда. Списъкът от хора, които подозираш, ще намалее драстично. Жалко само, че не съм седнал на кожен диван. Да ми зазвучиш малко по-убедително. Лица. Знаеш, кое е най-смешното? Ти си единственият човек, който не може да ме е предал съда. От нас може да излезе чудесен тандем. Може да бъдем като Джордж и Айра Герши. Айра, между другото, е мъж. Знаеш ли, не знам как са работили братя Гершвин, но предполагам, че в музиката е по-лесно. Между нас ще бъде трудно. Не мога да си представиш колко бързо може да го постигнем. Освен ако ти не ми играеш някоя двойна игра. Това става? Как е тъжко, а? За къде ли те ме? Кейптаун. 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 Италия ли е това? Южна Африка. Южна Африка. Хе-хе. Живот, а? Браво. Я спри там да взема един сладолет. Сладолет? Какъв сладолет? Той е тъжа. Аз съм по-напред да те изчакам, да не пречи автобуса.
Много свободно интерпретираш мярката за неотклонение. Аз съм с примерно поведение и имам право на едно отклонение. Особено когато моментът е важен. Заповядай. Дойдох да ти кажа, че напълно разбирам решението ти. Не чак напълно, но достатъчно да не те обвинявам. И... съжалявам. Всичко е в миналото. Прощавай за миналото. Бояна. И сега какво? Някакви нови планове. Нови проекти. Пътуване в Индия, роман. Първо смятам да си почина. Големите планове после. Трябваш ми още. Моля те, трябваш ми още. Някой трябва да въведе нови адвокат в делото и си мисля, че ти би му... Знам толкова, колкото и останалите колеги, които работят по делото. Почини се. Имаш нужда. Не ме изпращай. Thank you.
Шефе, включването към циганите даде резултат. Звъннаха ниво да му разказват за някакви камиони. Има ли нещо друго, освен телефонните разговори между тях? Григоров ми се обади да ми каже, че пътуват към клуба на Иво. Григоров там ли? Там е от няколко часа. Значи арестуваме Андонов. Май трябва да сравним календарите. Моят показва, че денят за плащане е минал. Не съм забравил какво съм казал, това ще стане. Нека е и колкото си обещал. И това ще стане, генерал Пенев. Сега трябва да приключва. Иво Андонов, арестувам ви по три обвинения. Организирана престъпна група с цел ДДС измами. Трафик на жени. Упоръчителство на убийство. Ръцете. Лек часовник. Арестувайте. Вие ще бъдете на топло.